Купуването и продаването на гласове е престъпление. Сред основните приоритети на политическа партия АБВ е развитието в областта на спорта. Това заяви водачът на листата за общински съветници в София Ивайло Калфин по време на баскетболен турнир в столицата. В приятелската среща сили премериха представители на АБВ от цялата страна. За мен е важно в общинския съвет спорта да бъде една от най-важните теми, особено за млади хора, свързани с база и зали, които не са достатъчно в София и с различни съоръжения навън. Особено през зимата много трудно се практикува масов спорт в България, в София специално. Така че надявам се в следващия мандат съвета да обърне повече внимание на спорта, който е масовия спорт. Освен за такива заслужили шампиони като Цветан Антов, да могат всеки един софиянец да спортува спокойно. Той е един от приоритетите и е изключително важен за нормалното развитие, особено на млади хора, но и на хора във всякаква възраст. Акцентите, които засягат специално специфичността на община Плевен, но най-важното за мен е като бив спортист областта на спорта. Аз в момента като действащ общински съветник съм председател на постоянната комисия по младежки дейности, спорт и туризъм. С гордост мога да заявя, че за този мандат сме увеличили повече от двойно парите за спорт в областта на спорта. Трябва да се наблегне на спортните бази, защото са в окаяно състояние и когато няма спортна база, няма условия за тренировъчен процес, отблъсква и младите и децата, което за мен, аз винаги съм казал, спорта е феномен, спорта е здраве, масовия спорт също, като там се тръгва, за да се стигне до професионалния спортист, но без да има нормални условия за тренировка не могат да се постигнат и високите резултати, които България ги е имала в годините и ги заслужава. След края на срещата наградите връчи председателят на политическата формация Румен Петков. На предстоящите местни избори на 27 октомври за АБВ може да гласувате с номер 14 в интегралната бюлетина. Купуването и продаването на гласове е престъпление.